Днеска от Sunday Habit съм си взел Мумбол. Имаше на NASA, само че избрах този. Сега тук има видео. Аз имам един с такъв със син цвят, който не е истински. И чакай да пробвам ток. Чакай да го пробвам. По-добре, по-здраво е и ми харесва е тако. Ако искате да си вземете и сте в България, отидете в Sunday Happy. Там имат много. И сега са доставили нови на NASA. Ето го пак кода. Да си го сканирате. И честита Баба Марта за всичките българи.